Благодаря ви, господин председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин министър-председател, вице-премиери, министри. Господин председател, много беше хубав призива ви за добър тон, за бон тон, но ако това е бон тон, не знам, нека преценят тези, които гледат, защото на мен по-скоро това ми се вижда като поредното дъно, което копаем тук в българския парламент. И като тон, и като съдържание, и като изказ, и като всичко онова, което хората не искат да видят. Отношението, към което каза, отношението, което искаме да вземем към това, което каза вице-премиера Караджов, е, че това, което той каза, ние го виждаме вече 6 месеца. Виждаме го и в онова прословото решение, което искаше да превърне българския парламент в одиторска кантора. Предупреждавахме и така нататък. Защото някой не иска да носи своята отговорност. Аз лично нямам основание нито да симпатизирам на господин Караджов, били сме политически опоненти, нито пък да си мисля, че лъже, защото досега не ни е лъгал. Аз лично не съм видял да има публично доказателство за негово твърдение, че е лъжа. Обаче това, което виждаме, иначе от тази трибуна днес казано от премиера, от вице-премиера, мога да окачества така. И интерпретацията на цифрите, и всичко това, което чуваме от тази трибуна. 89-та година някои от вас не са били родени, имаше един прекрасен филм, който беше номиниран дори за Палмата в Кан. Не знам, не мога да си спомня дали спечели Палмата в Кан, но беше страхотен филм. Филма се казваше «Секс, лъжи и видео». Това е, което виждаме от този кабинет вече 6 месеца. С добавката, че видеото ще продължим да го гледаме, обещавам ви. Благодаря ви, господин Цонев.